Използвайте линка в описанието и код BISCATE за 3% отстъпка в KingWin. Това помага на канала. Не бе, тъп дебелак, смотан, защо отиде на там, бе? Фукъплият! Е, верно ли мене ще ме убият? Толкова много хора мене ще ме убият. Аз съм лиглю. Кое ще така? Да не би да бягаш, бе? Откуда бягаш, бе? Кажете ми, колко пъти го оцелих и той не умря. Ето го нашето малко кемпе, че тука мазни как кемпи, бе. Мама ти просто, бе. Защо? Оставаше ми едно! Оставаше ми едно! Оставаше ми едно! А, какви са тези виленджери тук над къщата ни? Бързо идвай, но ние нямаме легло, какво да идвам? Не! Не, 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 не! Ааа, Ленма! Е! А, дис бе, дис... Само едно легло. Трябва и двамата да заспим. Не ми го щупвай. What the hell? What the hell? Шрек? Това е той! Уидъра! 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 Това е той! Много чака се! Много се чака! I have a pen, I have a apple, apple pen, I have a pen, I pineapple, pineapple pen. Пайнапопе! Пайнапопе! О, пак книгата! Искам не веднъж в такава игра да спазвам правилата. Защо изключвам главата? Нищо не ми пук. Ей, ти, спри! А, не! Не, колац. Ела тук, бе. О, другата е по-хубава. Ела, о, благодаря, пич. Много ти благодаря. Добре.
А ето в кухнята ми. Тя не е моя кухня, тази не живея сам, просто нашата са го купили и аз не знам. Не, кой ги яде ти? Аз такива не имам. Ти имам да си заеда да сватовна ти. Тука пър сега прибихме смотания Ебан Лидър. Почти сме го прибили. Не! Аз много се забавих. Велик лаг в Майнкрафт. Как по дяволите става това? Ето и ми пише, че съм хакер. Ми добре? Добре! Ку-ку! Пипи! Ку-ку, пипи! А, така го следиме. А! Кво направи, бе? Опа! Фак, пресича на пешеходната път! Имаме предостатъчно време сега да завия тук. Колко опасен беше този завой. Не! Не, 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 защо? Защо? Не, ще умра. Ще умра, не! Не, не, не. Аз съм скрит. Не, ще умра, ще загина. Не, ще загина аз. Не! Не, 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 не. Като видовце няма да ги убивам, за да им взимам вълната, просто ще ги бръсна, защото осъзнах, че е тъпо да убиваш овцете. Дам, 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 дам. Айде, бате, много мразя тази игра. Така да ми забива. Така, чакай. Трябва да копирам, Hey, it's me, Nana, as good as the banana, and I'm here to do an Orange Justice video. Let's do it! For starters, go in, out, in, out. And do some spins as you go. But the spins are hard, so practice. I'm gonna stay away from all the today. A little bit of weeks to perfect. Just like me. So go like this. And this. Keep on practicing that. And then put some lean in. Рибата се пържи. Така, това. На това ще му сложим един лимон. Просто перфектно, даже ще си го сейвна. L-Shift! Ама ти, нали? Защо работа ми направи нищо? Трамплинче! Давай, о, там има басейн, сега ще скочиме. Здрасти, господине! Айде! Първа игра, първа победа! Е, това е силата на Бу! Ама що, пане? Ето ме! Fuck you! Не ми гръмвай кола! Ти ми гръмна кола! Добре, сега, приятелю, ще те убия. Стил смазване! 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 Аре бе! О, ще дрифти ме? What the fuck, лево, как дрифти? Се опитам да го бутна в дупката. What the fuck? What? Бърнах се! Бърнах се, хора! Хора, бърнах се! Не мога! What? What the fuck?
Вижте го! Той се радва! Той се радва! Хора, той се радва, че аз умрях. Вижте, в момента ме гледа. Как ме гледа, като аз съм умрял? Каличка, каличка, каличка моя. Но това този бутон нищо не прави. Но нищо! А тук има някаква количка от? Аз съм БГ! Или какво си там, не знам! Не, не! Влязох в огъня! Фак, фак, фак! О-хо-хо! Три победи, бич! Пау-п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 ау! Някой ме цели мене, някой ме цели и ме уби. Тази игра е най-добрата. Искам да се стрелям така, тук се хвана, да се хвана тук, след това се хвана горе. Значи това е, това е цаката. Но как да се хванете за тъпото дърво, като то ще се хване за вас? Не, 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 не ти моля те, моля те, не ме, не ме. Ето виж, не иска, мръдни се тъпо зомби, дай ми да сложа факлата. А, благодаря. А, крипър, крипър, фак! Фак, ще умри, ще умри, ще умри, ще умри. Не, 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 не. Не, бягайте от мене, бягайте от мене, бягайте от мене, бягайте от мене, бягайте от мене. Бягайте от мене, е така се заграждам. Бягайте от мене. Кой актьор изпълнява ролята на главния герой Джак Спаро в Има карибски пирати? Джони Деп. Леонардо Ди Каприо, ти бъд! Той е рядко тъпе! Той е по-тъп дори от другия. Парашут. То пише парашут. Това е златният фиджит спинър, който е малко по-скъпичък, защото знаете, златото трудно се открива, но е доста глупав, защото ако го хвърлите, ще се счупи. Да, както знаете, наистина е добре, дай насам. Война! Опа, тези война ще ме атакуват. О, не! О, не, атакуваш ти война. Да, ти си нотоки. Ой, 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 ой. Е, ти па пускаш такова, ама аз па ще ти пусна такова. Аз са са пукни и той па ще ти пусне Уизър. И като ти пусне Уизър, ти ще ти... И няма да ти направи нищо. Команд блока ни изпраща тук, където пише без F5. Ама аз и без F5 мога да го видя, но както и да е. Няма да се мазям чойте. Кур. Дано да мога това да го сложа за тъмнел, защото ако не мога, ще се изнерви. Мога ли да хвърля гранатка вътре? О, точно я хвърлих вътре. Ей, то не се подпали. О, о, хо, хо, ея. Моля! Моля! Mission failed! Mission fucking failed! Йо, шеф. Я сега как? Аз sweet sugar! Аз слагам сол! That's not good. That's too good for me. Не, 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 не сега, не сега, не сега! Не сега, не сега, а, фак, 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 фак. Фак! Ви са те луди полицай, бе! What the fuck? Добре, не искам да ме стрелят, окей. Не, то не трябва! О, фак, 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 фак. Не, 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 не! На три, на три, на три, на три, на три. Ще успеем ли? Той е последния. Хакер 109 коментира, прави пот. А
ми... Окей, сега ще направя малко бот. Нека я направим тази бот. Нека направим бот сега. Правя бот! Айде, станете от столовете и правете бот с мен. Айде, давайте. Направим бот. Айде, бот. Я ти лесния гол. Какъв си ти, бе? Какъв си ти, бе? Какъв си ти, бе? Няма пак да ме гони полиция заради тебе. Здравейте всички, аз съм Бавняр и тук с мен един друг Бавняр. И... да. Не, падни, умри!